Този додж беше при нас за пълно интериорно почистване. Както виждате, мазнотията, космите и лъскавата кожа са на лице. Както и мръсния мокет и излишните бокуци по него също бяха там. Ще трансформираме тази кола от, няма да кажа кочина, защото звучи гадно, но от тази мръсотия отново към, даже бих казал, че ще направим най-чистия додж. Огледахме навсякъде с надеждата някъде да има някое чисто ъгълче забутано, но, уви, не успяхме да го намерим, затова запретнахме ръкави и се приготвихме за здрава работа. И естествено нямаше да е в наш стил, без да свалим седалките. Не може да изчистим всичката тази мизерия. В процес на демонтиране сме и на тази. Вадим ги. Нещо последно време ни върви на мръсни доджове. Ако искаш и ти да се докоснеш до такива автомобили, да се научиш да ги почистваш, дезинфекцираш, пастираш, полираш и да ги защитиш накрая с керамично покритие, какво чакаш? Заедно с Назиол провеждаме детайлинг обучения, на които ти можеш да се запишеш и да станеш сертифициран детайлър, да влезнеш в нашата Viber група, в която има хора с дългогодишен опит и да започнем да си обменяме опит и знания. Очакваме ви! За нас ще е удоволствие да работим заедно.